хумор. Не знам бе едно. Ми дай да помислим. След този префинен хумор, може би е време да видим докъде ще стигне следващия претендент. Представям ви Захари Янакиев! Добър вечер. Захари, Добър вечер. здравей, на колко си години? 23. Откъде си? От Елхово. От Елхово. Да. Логиката говори, че над народната носия би следвало да има калпак, перчем, но пънк с коса в различни цветове, това нещо не е, как да се каже, логично. Това е нещо средно между Валя Балканска и Петя Боюклиева. Това беше добра. А с какво се занимаваш? Уча, работя. Учиш и работиш? Да. Дай сега едно по едно. Къде учиш и какво работиш? В Пловдив. Учиш, више какво? АМТИ. Амфи. АМТИ. Анти. Академия за музикално и танцово изобразително изкуство. В Пловдив учиш. Ти ми го каза вече, що сега се очудвам. Добре, а какво работиш? Една фирма. Във фирма? Да. Ама какво, на офис, на бюро, на какво? На всичко. Всичко. Фирмата си всичко. Мокри поръчки? Да. Всичко. Добре, окей. Кой те нави да участваш? Сам ли реши или? Бъдещата ми съпруга. Бъдещата ти съпруга? Да. Какво ти каза? Както спиеха ракията с салатката и вика, обади се. Че, какво? Пиех си ракийката с салатката. Пиеш си ракийката с салатката и тя Що не кой звъннеш, вика, Що не звъннеш на хората на Слави да видим Да. дали ще участваш? Супер, добре, дай да видим сега какво ще направиш. Имаш минута и половина. А тая вода за какво ти е? Или какво е това там? Сок. Добре, сок. За какво ти е то сок? Окей, ти си знаеш. 500 лева ще ги рискуваш или при приятелката за салатката и за ракийката? Ще рискуваме. Сигурен ли си? Да. С този smoke on the water ме размаза, разбираш ли? Просто гостували са ми в студиото членове на Deep Purple, трябваше да се сета, за да го направим, особено с... С Дейвид Ковърдал, той ще да се забавлява много. Добре, окей, 500 лева рискуваш ги. Да. Той е сок за какво е? За всичко. От какво е? Къде си, ако не се лъжа. Донесъл си сок в моето студио и си го сложил на една маса за всеки случай.
Готов ли си за нататък? А? Да. Добре, давай. Абе, ти ръмжиш в тази гайда, бе! Това е като животно! Добре, давай. Чакай! Да пуснем първо рекламите, защото гледам, че времето е нататък. Бе едно, какво ще правим Не, бе, аз ще сега? ги поста. Айде рекламите, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, преди да влезем в рекламите, видяхме едно невероятно изпълнение на този млад мъж, Как се Захари казва Янакиев. този млад Захари Янакиев, който ни впечатли с майсторското си изпълнение на гайда с елементи на Deep Purple. Точно така, бе Което едно. беше много впечатляващо. Той успя да разсмее господин Трифонов и така до тук спечели какво? Само искам да кажа на уважаемите водещи, че тези номера, които той прави с гайдата, ги правят китаристите и затова господин Недялков толкова се забавляваше, защото всъщност китаристите, особено на рок-концерти, от въобще така електрическата китара, показват всякакви неща с китарата. Господин Недялков също може да прави подобни неща. Господин Недялков прави всякакви неща, но това е китара, която е един... Да, ето по този начин се свири и така нататък, но с гайда, което всъщност имитираше Захари, беше забавно, защото Аз съм виждал и пианисти така да правят. С гръб към пианото, качват си крака. Така е, Литъл Ричард. Разбира се, това стартира от Литъл Ричард, но не съм виждал Евгений да нарамва някакви... Като по-млад ги правиш тия работи. Товареше някакви пиана. Но нашия гост Захари... Сега го наболява кръста. Гост Захари го прави с гайда, което го виждам с гайда. И той това имитираше и беше много успешно. И за сега той спечели 500 лева и реши да се бори за това да отиде на финал. Да. И да рискуват тези 500 лева. И аз му предложих няколко пъти да ги вземе и да тръгва, но той упорито ми показваше този сок от кайсия и За казваше... жалост не от банани. Предполагам, че в този сок е тайната на втория номер. Добре, сега ще видим. Готов ли си, Захари? Да. Окей, давай. Абе, ти отдави гайдата, бе! Направо. Ние с колегите музиканти много се забавляваме в такива моменти. Наистина не очаквах, че... Да, точно така. 1500 или 500, 2000. За финал. Какво? Човека си ни спечели. За финала да измислиш някакви други неща. Ще направим. Ще оправим. Как се казва приятелката? Стиляно. Стиляна, да я поздравиш. Добре, благодаря ти. Много се забавлявах. Това беше Захари Янакиев. Ако сте подготвени